Better make up your mind. What do you think? Since you're running out of time. What do you... Здравейте хора, аз съм Cookies и днес ще ви покажа как да си смените профилната снимка в YouTube на телефон. Сега първо влизате в YouTube и ви излиза точно това, Home. След това отивате на това човече, където пише акаунт. След това натискате иконката си или профилната си снимка. Точно не я натискате. След това ви излиза вашия канал. Ето, моя канал. И натискате ето тези настройки. И тук можете да се смените всичко. Можете description. Тук името, описанието, снимката, кавър фотото и профилната снимка. Аз няма да си ги сменям, защото просто не ми трябва. Затова дано да съм ви била полезна. Това е от мен. Чао!